Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Феликс Power 1 BG и днес ще снимам на Minecraft оцеляване. Тук съм в един много як сервер, да .gbg или какво беше там, се тая. И сега да кажем, кажете за на YouTube. Да. Тук при мен е Мистер Famous. Може малко да лаги, защото бани кама е нов и е стара версия. Като си оправя компа, ще такова не. С другия ник съм билдер, ама с това нещо. И тук с мене ще снимаме с и то, как ми беше ми това? Мистер Famous нещо си. Мистер Famous мен. И добре. Сега отиваме да си намерим място за къща. Също сега ще покажа ларповете. Сега ще покажем ларповете. Ларп. Първо ларп креативе. Чакайте, трябва да изчакате. Админа вика да не показвам креативе, що? Да питам. Добре, няма да го показваме. Warp Enchant. Отиваме на Warp Enchant. Няма да показвам той, защото са обикновени парцели. Тук е Warp Enchant. Нищо различно. Ето тук може да се енчантвате спокойно. Други ларпове. Warp Event. IP-то ще го има в описанието. Отгоре, което го виждате, това е Bandicam. Това е Warp Event. Нищо особено. Тук е Drop Event, мисля, че. Да, Event, обаче е Drop Event. Чакайте, ще питам. Това Drop Event ли е? Да. Това е Drop. Не. Абе, някакъв евент, където с разпределители. Да, добре. Друг Warp. Другия е Warp Event с. И отиваме на другия Warp. Тук са другите евенти. Има Warp Miner. Има Warp. Аз пък Warp Event. Warp Miner. Има Event Miner, Event Jump, Event Labyrinth, още не е готов. Мисля, че, защото няма вода. И Drop Event. Тук е някакъв портал. Warp. Другия Warp е Warp Food. Warp Food. Ето, тук си трепите животни. Влизате и си трепите. Да, тук отзади е за овце, за вълна да си правите легла, алабала, къщи. Тук е за крави, пак храна. И тук мисля, че се излиза. Warp. Другия Warp какъв е? Сега ще видим. Warp
Warp Games. Също другия Warp. После Warp. Днеска това е едно ревю. Тук Games, някакви игри, WoWs, Mob Arena, Paintball. Тук ще пише Paintball. Ако искате да играете, напишете и следното PUBG, ако искате да напуснете PUBG Leave. Да. Тук е Event, Skyblock, е така някъде. Skyblock, ако искате да отидете, другия Warp е. Покажи как се бием едно след малко. Окей, той иска да се бием, аз с лага не знам. Аре, ще се бием малко. Ама аз имам лак малко. Не малко, доста лак имам, ама. Той ще му уби, както и да е. Тук се бием, мисля, че. И какво трябва да правим сега? The walls click to do. Yeah. Тук какво ще правим? Не ми е ясно. How? Walls. Къде е то? Влизам. Той вика, аре бе, влез. Ето, мисля, че 2 аренас. Не става. Аре, аз продължавам. След малко продължавам се. Така. Извинете му, че повтарям думите, просто се вноса. Влизайте в WoWs. Влязъл съм. Просто съм сигурен. Добре, ето, пуснаха ми. Не мога да мръдна. Да, имам едно тяре. Така. Нямам си на хабер. Чакайте да го питам какво се прави тук. Оцеляваш. Окей. Че аз не мога. Мога, бе. После стените падат и се бият. Яко. Това все едно е моя свят. Но е много гадно. Ако има трепи! Добре, това е много гадно. Да ти лаги и зомби да те трепи. Мопс. Аре, аз съм долу. Сега сме на Warp Hardcore. Това е Warp Hardcore. Тук си оцеляте. И вали дъжд. Сървъра няма никакъв лаг. Сървъра е 24/7, както виждате долу. През нощта е PvP, има и отделни PvP арени.
Така.